В миналата седмица Мастер Шефчич. В миналата седмица в Мастер Шеф Елизабет си тръгна, но имаше голяма четица. Тази вечер Мастер Шеф се сервира неприятни изненади на участниците, изненадат сами се. Беше страхотно браво. Йоанна на върха на местото. Заповядайте, участници. Така, днес загриждохме измисли и то ще ви бъде в гигантите, че ние бяхме върхани. Така, сега ще направим нещо приятелско. Ще трябва да изготвите 800 кебабчета. Ще умра Йоанна, Чеча, Лапис, Миджухар, Елизабет. Много лесно. Първила са ми иглокъщи. Йоанна. И вие ще имате 30 секунди. Не, тази това няма да мога да изготвя, не съм доволна. Елизабет, Бабук. Аз съм бързи, някой да изготвя. Аз съм великата китайска стена. Йоанна е великата китайска стена. Всички гачи, освен Йоанна. Така. И 30 секунди започвате като. Сега. Айде, бързай. Аз съм бързиня. Аз бързно с продуктите. И бързо аз готва. Я си готвя и готово и аз си. И не се стоки. Бачите. Малика, как спял толкова бързо? Бълбук, Бършлин, Моника, Роза, Сиси, Чече, Лапис, Минджухар, Весела, Калян, Пенчо, Пенка. И свърши. Да! Йоанна! Да видим мястото на... Трябва да изглеждате всички така. Елизабет, Бълбук, Бършлин. Очах Елизабет, секунд. Бълбук, Бършлин, Моника, Роза, Сиси, Чече, Минджухар, Весела, Пенчо, Пенка. Какво изготвите? О, това не е хубаво. Всички вършени, но не е хубаво. Обещавате ли ми? Да. О, що? Не е хубаво да ги видим. Много са гадни. Чуйте. Утре ще подготвя нещо, но утре ще смирите белата пастилка с черната. Но, който се прави добре, ще получи пастилката с звезда. Ще ви... Аз ще кажа следващата седмица така. Вие бяхте гадни, а Милана бе си готвила много, а вие бяхте готвили 0. Ще отидете на елиминация в 5-ти епизод. Ей, що гласува? Олин, задам се. Всички играчи, освен Йоанна. Какво си да чуя? И ще ти гледа. Не може да. Сега без ладно, ще се 50% да тази седмица първички малки храни за Григорински пазаруват до 11 май. Може да си пазаруваме тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Убива ли ви къща? Убива ли ви челото? Ако сте
Полицейският тогава вземете нарез, спрей, сяпоики. И той, като го намажете около къщата ти, издигава още вече мога, те слагам храна на габите. Защитете се с този спрей. Пожелiste да, ако искате, не да се видите с най-нещото, но внимавайте, отровен. Виждате го си кавича, в който си поле ще ви стане отровно и очите ви ще се отворят за минути и после махат всички капсули. Купете, сега купете 30 капсули с прикоси. Не винаги чисто ходи, но това е няколко винаги полен и двамата ще отидем при си полен. Его не сега купете новите полики и изтървателни и можете да спечелите нов карта и който е специална награда, а не е голямата награда. Вижте бластера, всичките бластера са награди. Сега вземете новата мелодия и песента на Мики озвучено бял чупен. Сега се чуе и те не. Добре. Сега Odin.com можете на веселата ферма се били да отидете всички деца и ще спечелите голямата награда, ако сте толкова добри, ако можете да видите по всичко, опитът ви безплатен. Но ако не успеете, имате един кредит, опитът е безплатен. Днес в мастер всяко участници занимаха 30 секунди да приготвят. И всяко си задали. Какво да правим, какво правим сега? Кой го направи? Йоана! Мене си пестилката утре, ако работиш още един път хубаво и не спасиш, тя не ще ви. Браво за Йоана! Браво за Йоана! Така, днес на стрес теста ще готвите нещо, което ще бъде детството. Така, да видим снимката на Йоана. Да видим. Нещо. Йоана е на второ място. Вижте. Йоана се изплезва и се накачва на този главата. Това е примерно опасно да се изплези канал на това место. Али, как? Сега да опитаме на Бълбук. Много сладко. Отиваш на първо. Отидете си първенечка. Да видим на Бършин. Силно болен. Не трябва да докажеш една сила. Заслужаваш и второто място. Да. Тук си. А видим Нойка. Тук какво е? На трето място си. Не. Роза. Тук ти е градината. Браво. Ти имаш много красиви. Рози, ти си на първо място си. Какви свикя. Но те си на второ място. Чеца. Мали, какво е това? Ти си сапка и на цвете. Браво, каква красива чат. Това ми е любими чат, червена. Това беше, тук си крила. В мече, който имат крила,
си на трето място. Не, Минджухар. Това е моето чете. Що Минджухар, мали? Вместо весела. Мали, ти си пастор шеф и си дошла тук. Да, ми си поика. Да, Калуян. Мали, тук си готви ласти, които мога да приготвя първо. Място Пенчо, Пенка. Вие като ще правите игра, пирате. Любовта. Ако ще имате любовта на първо. Вместо така. Сега да приготвим ястето и ще дам да ви приготвите банана. Да приготвите 8000 банана. И кошо някъде си най-големият ми кошмар Йоана. Така. И една минута започва да теке. Сега да вземе малко лутеница. Да вземем всички продукти бързо. Ще мине с малки тапки. Лутеница. Мазнос и всички други подбрани подправки. Сега моля да обикасим защо да имаме една икона и ще продължим. Мене песенките. Танчевото изпълнение на планета само в дископи. Какво? Вижте как. Моля, ще обличим си една минута и давате гъл. Сега започвате да гът. Сега. Това време беше много се дава всички играчи, освен Елизабет, която беше изгонена от миналото. Не качате. Не качате. Удачници бе. Бързайте. Бързите участници. Бързайте. Как ли сте добре, участници? Готово всички ще се преизходни. Очакваме утре. Следващата седмица. Мастер Шеф, голямата звезда отива с мастер клас. Абе вие луди ли сте? Но някой няма да си ходят. Това е най-гадното ясте. Я получайте музика. Не.